от Вяло Ляд, творчост Збигнява Херберта, ясни интенсивни тълмачване на язик български. Не только творчост поетицка, очевище теж оказаваше два тома с тъжех, чили тих есеев с Херберта теж на язик български. Чили е достъпни для българских читалников. Заспиваме в раздумите. Заспиваме в раздумите, будим се в думите. Понякога това са благи, прости съществителни, гора или кораб. Откъсват се от нас, гората отминава бързо, за чертата на хоризонта. Корабът отплава без следа и причина. Опасни са думите, изпаднали от цялото. Откъслеци от изречения или сентенции. Началото на припева на забравен химн. Ще се спасят тези, които. Не забравяй да или как. Малко боцкащо кабърче, което е прикрепвало най-красивата изгубена метафора за света. Трябва търпеливо да мечтаем с надеждата, че съдържанието ще се допълни, че липсващите думи ще влязат в несръчни изречения и сигурността, която чакаме, ще хвърли котва. Чакаме.